Драги поповчани, Веселинов си отива. Отива си, каквото и от тук нататък да направи. Да, пускат се най-разнообразни слухове. Слухове за мен, за семейството ми, за работата ми, за приятелите ми, за хората от ГЕРБ. Измислят се най-различни истории, които се пускат сред хората с цел да бъда омаскарен и компрометирана работата, с която се занимавам. А работата, с която се занимавам в момента е да изпратя Веселинов от историята на Попово. Едно 20 годишно, мрачно управление за Попово. Успяващо благодарение на заплахи, страх, подкупи, корупция и неизпълнени обещания. Скъпи съграждани, резултата от първия тур, който и както да го коментираме, е категоричен. Той е 55% за промяната срещу 45%. Искам да кажа, че тези 45% са най-често на хората, които не са наясно с нещата, а тези, които му ги осигуряват, търгуват с Веселинов тези гласове. Това са или местни лидери на партии, купувани на килограм, или местни дерибеи, които използват натиск и влияние сред хората. Тук отварям скоба и искам да разкажа на поповчани как Веселинов отново печели в селата. Той не печели, защото някой го обича или оценява. Той печели, защото всеки, който е избираем в конкретното село, той го хваща. Обяснява му, че е много перспективен и че иска да работи с него. Заплашва го, че ако го изберат и не е към него, няма да му даде възможност да се изяви. След което просто го заробва срещу дребни привилегии и големи обещания да работи за него. Представете ли си срамния факт за 6 кандидата за кмет в едно от нашите села, от общо 7, изправени един до друг пред цялото село. Веселинов се изправя и казва пред цялото село на общо събрание: ето тези всички са моите кандидати за селото. Който и за който иска да гласува. Който събере най-много, ще е кмет и аз ще работя с него, защото вие си го харесвате него. Но за кмет на общината ще гласувате за мен. Не знам дали си замислите какво е унижението за тези хора и какъв страх ги тресе. Те хем трябва да вдигат своите си хора, семейство и род да гласува за тях, хем се чувстват унижени, защото същия този кандидат не работи за някой, който без значение резултата ще бъде и после с него, а работи само за Веселинов и шанса на този човек да се изяви е само ако спечели в селото. А ако загуби? Ами да се надява, че следващия път може пък да има късмет. Това се случва дори и с кандидатите на самото обединение Заедно. Примерно, аз съм кандидата за кмет на едно село, издигнат от Заедно. А в следващия момент се изправя големия началник и казва: не е това моя кандидат. Тези и 6-мата са мои. Това е абсурд. Но така или иначе носи резултати само за Веселинов. Това е причината винаги до сега Веселинов да печели на първи тур, и то основно с гласове от селата, докато града по-скоро гледа какво се случва. Защото манипулацията на вота в града е по-трудна. Както и да е. Сега е втори тур и много от неговите кандидати са отпаднали. Странно, но дори ние, простосмъртните от опозицията, имаме и то не малко хора на балотаж. Така че нека хората да знаят. Тези фамозни 45% са сбора на гласовете на ДПС, заблудени останки от БСП минали към него, цялото ръководство на БСП в града, лични слуги и затова първенци в БСП за града. И такива балъци, като кандидатите за кметове по селата, с техните си лично осигурени гласове.
Както видяхме, след първия избор, най-близките хора на Веселинов и лично големия ръководител бяха доста посърнали. Защото знаят колко ще им е невъзможно да спечелят след приключване на изборите за селски кметове и демотивацията на тези хора да носят гласове. В момента всички в града виждат какво се случва в и пред неговия щаб. Съмнителни типове, чакащи указания и пари. Цигани, които всички знаем, че се занимават с купуване на гласове. Личната кохорта на Веселинов, разтревожени за бъдещето си, които чакат указания къде и при кого да отидат, за да увещават за подкрепа или пък да ползват заплаха и принуда. На личната гвардия преторианци на Веселинов казвам: събирайте си багажа, останахте без работа и заплата, поне за следващите 4 години. Скъпи граждани, от понеделник съм в поредната обиколка по всички села в общината. Минаваме по 8-10 села на ден и събираме хората направо на Мегдана. Хората, колкото и да са отчаяни от липсата на работа и пари, все още таят надежда за промяна. Лично аз съм убеден, че точно селата този път, а не само Попово, ще се обърнат срещу кражбата, безхаберието и корупцията. Навсякъде селския Мегдан е пълен и хората жадно слушат за промяната, за която им разказваме и която лично ще осъществя. В предишното си изборно обещание ви разказах приказката за Авгиевите обори и как те са се напълнили с мърсотия и нечистотии и как трябва да се почистят нашите Авгиеви обори от лъжата и кражбата. Когато обикаляхме селата през последния месец и правихме предизборна агитация, в село Ломци се изправи един мъж в разцвета на силите си и каза: докторе, ние искаме истински стопанин, който справедливо да ни управлява. Искаме човек, който да се грижи за нас. Ние разбираме, че ти като представител на властта ще ни стрижиш и ще ни доиш. Той имаше предвид плащането на данъци. Но ние искаме човек, който да ни пази от вълците и да ни води в правилната посока, в която да има паша и вода и почивка. Доста ме впечатли това директно и откровенно изказване. В тази връзка днес и аз искам да бъда директен. Ще започна с това да ви припомня Езиповата басня за лъжливото овчарче. Имало едно време едно овчарче. То пасяло стадото си, но очевидно му било скучно да се приказва само с овцете. Всички знаем историята по-нататък, че овчарчето няколко пъти излъгало, че го нападат и когато хората идвали да му помагат, той им се подиграло. В крайна сметка, когато наистина му се случило да бъде нападнато от вълци, никой не му се претекал на помощ, защото всички знаели, че овчарчето е лъжец. Нашият случай е същия. Лъжат ни, че много са направили за града, но вече и децата не вярват в това. Лъжат ни за 100 милиона, които никой никъде не е видял реално. Лъжат ни, като наближат изборите, че полагат асфалт, но ние всички виждаме, че го правят просто да замажат работата и да ни убедят колко много са свършили за нас с този същия асфалт. Всички знаем, че само след 2 месеца ще е в дълбоки дупки, по-големи от преди. Лъжат ни, че е по-добре да не управлява този, който се бил вече накрал и че ако някой дойде, нов щял още повече да краде. Лъжат ни, че по-добре да не управлява опитен 20 години управляващ човек и като дойде от другия 2-3 години да се учил как ставали нещата. Кои неща как стават, драги съграждани? Ще се уча 2-3 години как да се отклоняват средства. От сега ще кажа, че аз няма да се науча да крада и няма да позволя никой да краде. Лъжливото овчарче ни обяснява как печели на първи тур
а сега обяснява колко много водел след първи тур. Колкото и да искат да променят фактите, нещата са прости. Веселинов се отива заедно с всички тъмни и полутъмни сили, с които управлява. На предното обращение казах, че който не е крал да не се страхува от моето идване като кмет. Имах основно предвид администрацията на Веселинов, която е между впрочем огромна и е също използвана да носи гласове. За пример ще дам 5 заместник кмета, които нищо не вършат, а само представляват цената на предизборни уговорки. Тук ще направя едно допълнение. Хората от Есграун трябва да се страхуват от мен. Няма как да не отиде на прокурор допълването в списъците на около 160 човека в село Паламарца, допълването на списъците с 120 човека в село Дриново, хора, които са от Разград, Русе или от не знам къде си. За цялата община те са около 1020. Това нарушение е крайно неприемливо, противозаконно и няма как да има последствия. Като оставим на страна изборното покачване на страстите тук, е момента да споделя и моето разочарование от организацията по последните избори. Навсякъде опашки и изнервени хора, чакащи с часове да гласуват. Понеже не деля хората на наши и ваши, изразявам и личното си недоволство от така направения закон за изборите напоследък и не справянето на моите съпартийци с този закон в парламента. Макар да няма отношение как и защо е направен закона така. Искам да се извиня на хората на неудобството по опашките, както и за безсънната нощ на членовете на секционните комисии. Благодаря на всички, които въпреки всичко дадоха гласа си за Попово и за промяната. Благодаря на всички, които ще отидат да гласуват на 30. Драги съграждани, общината е втората възможност за хората да получат помощ и подкрепа. От това как управлява кмета на града, пряко зависи какъв живот живее. Ние плащаме данъците си в община Попово и кмета е човека, който реално решава как да се използват тези пари. На всички, които си пропиляха живота в Попово, докато чакаха лъжливото овчарче да стане истинския ни стопанин и водач, искам да дам кораж и пак да повторя аз за какво се боря и какво обещавам. Първо, да не се краде в общината. Допълвам за всички кьорсофражи години наред живели добре покрай сегашното управление. Вашето време свърши. Търсете си друга работа. Второ, да открием няколко фабрики и заводи, които да донесат работа за повече хора. Процесът няма да е бърз и вероятно за тези неща ще са необходими години. Но забележете, че за да се осъществят, първо трябва да се изчистим къщата Попово от боклука и фекалиите. Трето, обещавам болницата в Попово да продължи да съществува и да се развива. Тя трябва да предлага качествено медицинско обслужване на населението ни. Обещавам един път в месеца медицински преглед и консултации за всеки, дори и здравно неосигурен. Организирането на безплатен транспорт един път на ден до болницата и за най-важните влакове до гарата. Четвърто, обещавам цял един ден в седмицата приемен ден, лично от мен, където който каквито проблеми има да се решават или да го насочвам как да се решат. Уважаеми граждани, купуването на гласове е престъпление. На втория тур очаквам опонентите да купуват гласове както с пари, така и използвайки страха у някои хора. Представете си един много огладнял човек с пълни джобове с пари, който стои до една гостилница и вътре има всякакви госби. Естествено е този човек, който, повтаряме, много гладен и има пари, да няма как да не посегне и да си купи нещо. Това автоматично значи, че ние всички ще разберем това и че нарушителя
ще бъде служебно дисквалифициран и вкаран в затвора. Тук е момента да припомня финала на всички тирани и хора, управляващи с насаждане на страх и използване на манипулации. Последният пример е Кадафи. Човека имаше абсолютно всичко. И пари. Говори си, че има 200 милиарда и признание, и респект във всички световни лидери. Но в стремежа си за власт възбуди гражданска война и как завърши? Завърши жалко и страшно. Разкъсан буквално от хората, директно пред всички. Може би аз не съм най-прекрасният вариант за кмет на общината. Може би не съм най-подготвеният за това. Може би причината е, че всъщност аз не съм професионален политик, а просто един хирург. Но твърдя, че ситуацията в Попово е нетърпима и варианта Веселинов за още 4 години е пагубен за всички нас. Тук е момента и да кажа за нашата предизборна политика. Кебапчетата не са форма на подкуп, а личната ми почерпка. Това беше единствения начин да достигна моите позиции до хората в царуващия страх от Веселинов и парада на корупцията в нашата община. Тук е момента да се обърна към всички поповчани. Елате в четвъртък в летния театър да ви кажа и други истини за сегашното управление. Ще изедем по едно кебапче, защото аз за по едно кебапче имам, а тези, които са крали 20 години, и за това нямат. Веселинов си отива. С това започнах и с това свършвам. Отива си каквото и да направи от тук нататък. Нашата бюлетина е номер 2. Времето е дошло, победата и промяната е в нашите ръце. Бъдете живи и здрави, още веднъж бюлетината е номер 2.